Здравейте, казвам се Аси Попова и съм професионална масажистка. В това видео искам да поговоря с вас за целулита. Проблем, който стряска много жени, особено жените. Знаете, че има антицелулитен масаж. Това е едно прекрасно средство за защита, но това е недостатъчно. Имайте предвид, че ако наистина искате да се отървете от целулита завинаги, трябва да живеете активно, да правите упражнения, които помагат срещу целулита. Тоест да поддържате мускулен тонус на местата, където имате целулит. Това може да стане както с масаж, така и като допълнение към това трябва да добавите физическа активност, при която тези мускулни групи, където се разполага целулита по вашето тяло, се напрягат достатъчно често и се натоварват, така че да имат висок мускулен тонус. Като казвам висок мускулен тонус, нямам предвид постоянно да имате мускулна треска и да се оплаквате от болки на това място, но редовно да раздвижвате тези части от тялото ви, където са мускулите, върху които е кожата с целулита. Това е особено важно. И разбира се, може да се консултирате с дерматолог за подходящите за вашия тип кожа средства срещу целулит, които може да използвате. Пожелавам ви здраве и щастие! Заповядайте при мен! Аз я Попова!